Внимание, внимание! За цялата компания! За човека с голямо сърце, лично и категорично. Диджей Патрона официал представя! Един човек с честно сърце, навред го уважават. Успял е той с двете си ръце, всички го признават. Ивайло го наричат, приятелите го обичат. Готина жена до себе си има и хубави коли за късмет. Яша, Ивайло, Яша, вдигай чашите, весели се ти с твоята жена. Яша, Ивайло, Яша, купон до зори, много, много смях и твоята жена. Чаши горе, хайде, тук е купона майна. Чаши горе, хайде, тук е купона майна. Чаши горе, хайде, тук е купона майна. И един специален поздрав от името на Ивайло за всеки на масата, лично и категорично. Сипай на всички! Един човек с честно сърце, навред го уважават. Успял е той с двете си ръце, всички го признават.